Привет, Дору. Съвсем скоро отново ще бъдеш в България на фестивал, който се организира от организаторите на фестивала в Каварна. Много съм щастлива, че отново се връщам в България. Нямам търпение това да се случи. Много се вълнувам. В Каварна фестивалът беше невероятен. Два пъти сме свирили там. Спомням си кмета, който се оказа голям фен на рок-музиката. Имахме невероятно парти по повод рождения ми ден. Всъщност, рождените ни дни съвпаднаха, защото и двамата сме родени на 3 юни. Последното ми гостуване при вас беше невероятно и съм много доволна, че отново ще направя концерт в България. Знам, че този път ще бъдем на Мидалидаре. Подготвили сме невероятен сет и ще изпълняваме само хитове. Спомена сет листа, би ли споделила повече подробности? Само най-доброто от Доро и Уорлок, като All We Are, I Rule the Ruins, Burning the Witches, химни, които хората винаги искат и пеят заедно с нас. Разбира се, Rise Your Fist in the Air от последния албум на Доро, както и всички хитове от всеки албум, като Hellbound. Също така, може би ще направим съвместно изпълнение с вокалист на друга група от участниците. Може би с нас на сцената ще се качи вокалистът на Godhard. Понякога някой скача на сцената и изпълняваме заедно нещо, но сетът е само от класики, без да губим времето на никого, само най-доброто от нас. Често ли се случва с вас на сцената да излизат гости от други групи? Не толкова, но когато някой появи желание, няма проблем да го направим. Забавляваме се, импровизираме, но понякога се получава по-добре, отколкото онова, което сме постигнали на репетициите. Харесват ми подобни авантюри. Може да не се е получило перфектно изпълнение, текстът да е объркан, думите различни, но за феновете ситуацията от подобно спонтанно изпълнение е винаги специална. Обожавам подобни изпълнения, нищо, че не са перфектни, но пък са спонтанни. Забавлението е пълно и са уникални. Имаш ли подобни моменти, които са ти много ценни? Дуети съм правила много пъти. С Леми, например, той присъства на 20 годишнината ми на сцената. Изпълнихме Love Me Forever. Тогава на сцената се качи и барабанистът Мики Ди и сам изяви желание да изпълни песента. Получи се страхотно изпълнение. Цялата зала настръхна. На здравиците следваха една след друга. Беше много емоционален момент. Харесвам подобни моменти. Няколко пъти съм излизала с Удо Диркшнайдер. На последната ми годишнина, 30-та, изпълнихме Fast as a Shark и Balls to the Wall. Беше фантастично. Изпълнихме и невероятната балада Dancing with an Angel. Мога да кажа, че колекционирам такива специални моменти. Когато веднъж направихме много дълго турне с Рони Джеймс Дио в Америка, най-върховният момент беше последният концерт във Флорида. Рони ме покани на сцената, за да пее с него на бисовете. Обясних му, че не съм много добре подготвена, за да изпълнявам неговите песни, а той ми каза, че няма никакво значение. Посрещнаме много топло и заедно изпълнихме последните три песни от сета му. Бяхме рамо до рамо, танцувайки заедно. Феновете пееха с нас. Беше невероятно преживяване. За съжаление, това стана през 2000-та година, когато още нямаше мобилни телефони и нямам нито едно видео от това изпълнение. Нищо не беше заснето с камера. Имам само снимки от съвместното ни изпълнение, но никога не съм гледала видео. Това обаче се остава един от най-яките моменти в кариерата ми. Всеки път, когато някой се качва с нас на сцената, моментът е супер. Няма значение дали е от голяма група или от сапорта. Важното е да се забавляваме. Докато се забавляваме, ще го правим. А за мен е винаги чест, когато някой ни придружи на сцената. Доста интересни истории имаш за разказване. Толкова съм много по време на годините. Мога да напиша не една, а 5 книги с тях. Толкова съм много. Имам и падения, и изкачвания, и приключения, и никога не съм очаквала, че ще ми се случат, но определено един от върховите ми моменти са концертът в България на рождения ми ден. Нямам търпение да се върна. Също така в България имаме страхотни фенове. Във Фейсбук имам страхотна страница, която поддържат. Качват винаги най-яките снимки, които винаги са актуални. Дори понякога успяват да ни изпреварят и да качат снимка преди ние да го направим. Това винаги ме е учудвало. Хората са толкова навътре и толкова много ни подкрепят. Обичам това отношение. То винаги ме е карало да продължавам напред, да работя все по-усърдно, да правя най-доброто шоу, на което съм способна, благодарение на тези страхотни хора. Голяма късметлийка съм и съм много щастлива. Могла да напишеш книга с историите си. Какво обаче заглавие ще избереш за нея? Труден въпрос.
Със сигурност обаче това ще бъде книга за феновете. Вече съм направила нещо за тях. Имам татус на ръката си. Направих го за 30 годишнината ми и той означава The One Who Loved the Fans, Fiorimer, като Fiorimer означава за винаги. Така че със сигурност ще посветя една книга на феновете, в която ще разкажа за страхотните моменти с тях и тя ще бъде най-невероятната книга, написана някога. Всичко друго ще бъде просто за бизнес, за други банди, но феновете. Това е любов, дълбока приятелска връзка извън времето. Това ще бъде първото заглавие на първата ми книга и това ще бъде най-важната книга в живота ми. Ще има ли трудни моменти, които няма да споделиш в книгата? За тези години съм натрупала толкова много, че няма да повярваш. В началото бяхме толкова наивни, бяхме тинейджери. Барбанистът ми беше на 15, а аз на 16 или 17. Вярвахме, че хората около нас ще бъдат добри, ще харесват групата и музиката. Осъзнаването, че някои хора са с нас само заради парите и не им пука нито за групата, нито за музиката, беше жестоко преживяване. Понякога съм преживявала разочароващи моменти и от тях имам доста истории, особено за хора, които съм смятала за много близки. Знам, че това е доста срещано в този бизнес и много групи са го преживявали. Хора, които смяташ, че те подкрепят, следват те, мислиш за приятели, стоят до теб, когато не си във форма, и в един момент, когато нещата с групата се сгромолясат, те напускат без обяснение. Това ни се случи през 90-те, когато металът не беше толкова голям, колкото през 80-те. Но пък това е животът. Живееш, учиш се, трупаш опит. Колкото повече трупаш, толкова повече научаваш как да се справиш в различните ситуации и с недота добрите моменти. Затова и трябва винаги да вървиш напред, да си силен, издръжлив, да правиш това, което обичаш. Няма значение какво е. Научила съм много от отрицателния опит, който съм преживяла. Спомена, че първата книга ще бъде за феновете, а има ли моменти, в които те са прекрачвали границата спрямо теб? Не, никога. Винаги са зачитали личното ми пространство. 100% джентълмени са. Винаги са ме подкрепяли и подкрепата им е била страхотна. Получавам толкова много обич от тях. Никога не са си позволявали нещо, което да определя и приемам като прекалено. Все още не ми се е случвало и след толкова много години те останаха джентълмени. Феновете ми са страхотни, знаят къде да спрат и никога не са ме провокирали с лошо. Надявам се, че и никога няма да го направят. А най-странното желание, което фен ти е отправял? Не е нищо странно, но пък са ми предлагали да се оженя за тях. Отговаряла съм, че не ме познават и едва ли ежедневието в турбо с още 20 души ще им допадне. Не, винаги са искали от мен обикновени неща. Обикновено приятелски, обвързани с приятелството. Когато някой ми предложи брак, му обяснявам, че съм омъжена за метала и за феновете си. В живота ми няма твърде много пространство за истински съпруг. Държа да го знаят. Спомням си едно момче, фен, изглеждаше много млад. По време на една сесия за автографи, той ми подаде снимка, подписах я и след като му я върнах, той ме попита дали ще се омъжа за него. Попитал го на колко е, той ми отговори, че скоро ще е на 16. Казах му, че може да съм му майка. Той ми каза, че това въобще не го притеснява. Тогава му зададох въпроса колко мои записи има, а той отговори, че притежава само последния. Само последнията, ние имаме още 17. Въобще не знаеше. Мисля, че беше Race Your Fist, защото възрастта му не предполагаше да има старите. Беше много сладко преживяване. Последният албум на Доро е издаден през 2012. Скоро ще чуем ли нова музика от теб? В средата сме на нов албум на Доро. Доста сме напреднали. Завършили сме 60-70% от записите. Дискът трябва да се появи в края на тази или в началото на следващата година. Между другото, след Raise Your Fist записахме прекрасно DVD Strong and Proud 30 Years of Rock and Metal. В него сме включили концертите по повод 30 годишнината ми. Единият е от Wacken, другият е с оркестър. Участват много големи музиканти и наши приятели. Излезе в средата на миналата година. Работихме по него 2 години. Състои се от 3 диска. Исках да съм сигурна, че ще изглежда и звучи наистина перфектно. Сега работим по нов албум. В него ще има една песен за Леми, която се казва Living Life to the Fullest. В него ще има още страхотни химни, убийствени, бързи метал парчета, балади. Щастлива съм как се получават нещата. Всичко се получава страхотно и се надявам, че и феновете ще го харесат. Беше внушително. Няколко пъти я изпълнихме на живо. Също така мисля, че отново ще я направим на някои от летните фестивали. Голям фен съм на Amon Amarth, много ги харесвам, както и музиката им. Обадиха ми се преди година и половина, веднага приех, записахме композицията в Бирмингам с големия продуцент Анди Сниип. Винаги съм искала да работя с него и тази песен се оказа невероятен шанс. Получи се страхотно. Включена е в албума Jon's Viking. Смятам, че се получи много добър дует с Йохан Хек. Записите бяха голяма забава. Харесвам Viking
метал бандите и специално Амономарт. Те са страхотни момчета и страшни купунджии, а Йохан е невероятен фронтмен. Напомня ми малко за младия Джеймс Хетфилд. В него има толкова много добра и позитивна енергия. Обичам го. Има ли песен, която би ти се искало ти да си написала, но тя вече е създадена от друг? I would have loved to do something with Ronnie James Dio. I would have loved. Винаги съм искала да създам нещо заедно с Рони Дио. С удоволствие бих изпълнила нещо с него. Любимата ми композиция е Egypt the Chains Are On. Винаги съм искала да изпълня в дует с него. За съжаление, това вече няма как да стане. Да направя нещо с Дио няма значение какво щеше да е чудесно. Той беше толкова емоционален, любимият ми вокалист. Мечта, която никога няма да изпълня, може би в следващия живот. Тогава да те попитам, какво мислиш за опита с холограмата на Дио по време на концерт на Dio Disciples. On one hand, it's so great for everybody to see Dio. On the other hand, it's so от една страна е страхотно, че всеки може да го види. От друга е тъжно, защото е изкуствено. Но съм убедена, че са го направили по най-добрия възможен начин. Била съм част от Dio Disciples преди няколко години заедно с Reaper Owens. Бяхме в Испания и за мен беше изключителна чест да изпълнявам песните на Ronnie James Dio и да изляза на една сцена с Dio Disciples. Харесва ми, че запазват наследството на Dio живо, но все пак е тъжно. Както при дуета, който направих само на Март. Песента е за една мечта, която няма как да стане реалност. Болезнено е, когато нещо вече не е реалност. Но съм щастлива, че Dio Disciples продължават да свирят и да дават най-доброто от себе си. Те са страхотни музиканти и хора и ги обичам толкова много. Когато имах шанса да бъда на турне с тях в Испания, всички бяха много готини. Отнасяха се с мен много добре, станахме големи приятели. Затова и смятам, че е важно Dio да продължава да живее. Без значение по какъв начин и под каква форма. Убедена съм, че Dio Disciples правят най-доброто, на което са способни, и то звучи невероятно и е класа само по себе си. Сменяме темата. Чувстваш ли се отговорна за навлизането на жените в тежката музика? Когато започнах да се занимавам с музика, нямах идея, че ще й казват heavy metal. Това беше просто първична енергия, онова, което излизаше от мен, без значение как се казва. Когато основах първата си група през 1980-та, хората я определиха като heavy metal. Приех го, защото звучеше хубаво. Но за да съм честна, когато започвах, идея си нямах как наричат стила. Впоследствие вече нямаше значение дали зад микрофона са жени или мъже. Металът е в сърцето, в душата, в съществото ти, който е вътре, го прави от цялото си сърце и душа, влага страст, дава му всичко. Затова и няма значение дали идва от мъж или жена. Винаги съм обичала метала и ако бях мъж, щях да го правя по същия начин, както го правя и сега. Смятам, че е имало страхотни жени, които са се занимавали и преди мен с това. Rock Goddess от Англия, обожавам ги. Girl School, разбира се, Runaways, Heart, Annie, Nancy, Wilson имат красиви гласове. Има невероятни жени, които се занимават с музика. Обожавам Lee Aaron. Аз обаче си имах моите идоли и те всички са мъже, като Rob Halford, Ronnie James Dio, Дейвид Ковърдел, което всъщност няма никакво значение. Днес има страхотни вокалистки. За мен да се занимавам с музика се получи естествено. Как реагираха родителите ти, когато им заяви, че ще се занимаваш с музика? Отидох при тях и им казах, че напускам работа, защото тръгвам на турне с Judas Priest. Те въобще си нямаха идея за какво им говоря. Да не си се побъркала, това им беше реакцията. За тях да напуснеш работа, за да бъдеш артист или музикант, означаваше никога да не се храниш нормално, а да робуваш на клишето секс, наркотици и рок-н-рол, обилно полети с алкохол. Опитвах се да им обясня, че обичам музиката и тук не става дума за наркотици и алкохол. И това е единственото нещо, което искам да правя в живота си. Винаги съм мечтала да бъда певица. Бях наясно, че искам да пея още на 3 годинки. Винаги съм искала само това. Тогава родителите ми дадоха благословията си и от тогава винаги са ми вярвали и подкрепяли. Обещах им, че могат да ми имат доверие и един ден ще се гордеят с мен. Отнеми известно време, но стана. Колкото повече постигах, толкова повече родителите ми разбираха и ми вярваха, че няма да проваля живота си и всичко ще бъде наред. В началото бяха леко притеснени, както при всички родители, разбира се. Кой е твоят най-спайнал тап момент? Веднъж имах същия менеджер, който се казва Ханс. Та веднъж на едно турне се обърнах към него и му разказвам как съм имала ужасен кошмар. Сънувам как групата е на сцената, аз закъснявам, не съм готова, стоя с ескалата в автобуса и пропускам концерта. Той ми отговаря, че това няма как да се случи, аз пък му се оплаквам от този кошмар. Няколко дни по-късно с менеджера тотално забравихме кое време е. Винаги преди шоу си подремвам и докато съм дремела, чувам музика. Помислих си, че е някакъв запис. А се оказа, че е групата, която е вече на сцената. Интрото звучи.
случай, а аз тотално закъснявам. Стоя си с халата. Добре, че сценичните ми одежди бяха наблизо. Грабнах ги и стигнах до сцената през публиката, през цялата зала. На сцената хвърлих халата, преоблякох се, а бандата вече беше изпълнила две или три песни без мен. Всеки от групата ме гледаше въпросително, какво става. Извиних се на феновете, разказах им как няколко дни по-рано съм сънувала, че пропускам концерт, защото не съм била готова и ето, че това се случи днес. Бях на сцената без да взема душ, без грим, просто с някакви дрехи за сцена. А винаги ми отнема около часа да се подготвя за концерт. Обаче феновете бяха облагодетелствани, защото свирихме много повече от стандартния сет. Останахме на сцената с час повече, всички бяха щастливи. Изпълнихме някои стари неща, които не бяхме свирили от много време. Концертът продължи над 3 часа. Независимо, че не се бях облякла както трябва, нямах грим, но пък се забавлявахме много. Но много неща се случват, както във филма «Това е Spinal Tap». Понякога не сме могли да открием сцената точно както момчетата от филма. В големи зали чуваме интрото, вървим и не можем да намерим пътя към сцената. Случвало ни се е много пъти. Понякога сме излизали през пожарния изход, а вратата зад нас се заключва. И това много пъти, не веднъж. Винаги обаче шоуто продължава. По някакъв начин, въпреки тези моменти, успяваме да го направим. Последен въпрос. Ако имаш шанса да срещнеш 20 годишната Доро Пеш, какъв съвет би й дала? Do it the same way you have done it, and don't ever give up. Направи всичко така, както си го направила. Никога не се предавай. Винаги се опитвай да дадеш от себе си 180%. Винаги помни, че онова, което правиш, го правиш заради хората, заради феновете. Има много фенове и приятели, които нямат търпение да те видят. Не позволявай някой да те отклони от пътя. Давай най-доброто, на което си способна. Бъди себе си, влагай сърцето и душата си. Давай всичко на феновете, колкото можеш по-дълго. И никога не поглеждай назад. Дори и денят да е бил лош или шоуто скапано, просто продължавай. Мисли за позитивните неща. Бъди себе си, прави онова, което трябва и следвай сърцето си. Това е най-важното. Следвай сърцето си, така няма да сгрешиш.